Здравейте, аз съм Павел, предполагам се познаваме с повечето от вас. Занимавам се с доброволчество и започнах още 2004 година, когато създадохме тази общност за млади хора и сградата, в която се помещаваше той. Имахме страшно много проекти и много радостни моменти заедно. За мен доброволчеството е може би най-важното нещо, което съм правил през живота си, и това да бъдеш доброволец и да правиш нещо за хората без това да бъде заплатено и да очакваш просто тяхната радост в очите и удовлетворението от това, че си направил нещо, е може би безценно. Така че искрено се надявам това нещо да продължи в времето и да се въвличат все повече млади хора и да имаме още все повече такива радостни моменти и годишнини, за да се видим и да обменяме опит. Благодаря и до скоро! Нека ти разкажа за младежки. Доста време мина от тогава и разбира се си ми останаха някои ярки спомени. Даже понякога като се сетя доста ми липсва. Понякога много ми се иска да върна времето назад и да мога да предавам знания и умения, които имам на по-младите. Яко беше. Първият спомен, който ми изниква, беше първата среща с екипа, създаващ нещо толкова необикновено за онова време. Някаква луда идея за онова време, която в първия момент не звучеше сериозно за повечето старейшини в общината. Та на първата среща се явих благодарение на Васко, който ми каза: "Ела, ще е яко. Имат нужда от млади, надъхани хора", и аз приех, защото имах свободно време. Когато отидох, всъщност ми се стори доста сложно това, което ни обясняваха Радост и Валя. Но някакси и двете по-своему, едната с професионализъм, другата позитивизъм и оптимизъм, надъхаха и караха нещата от сложни и скучни да стават интересни и се случват с лекота. Помня, че имахме стая в общината, стаята на Валя, в която правихме брейнсторминг. Нещо, което тогава чувах за пръв път, но се оказа нещо доста полезно. Бяхме си разпределили различните задачи и аз бях взел да правя печатните материали. Открих начин, именно чрез младежки център, да приложа умение, което исках да развия. И ми беше много интересно. Правех флаери, плакати, брошури и лога. Като се сетя само колко пъти сме оставали с Васко и Валя след работно време, за да успеем със сроковете. Всъщност точно този период изгради в мен едно умение, което ползвам и до днес. А именно да не се отказвам и винаги да търся предизвикателствата. И без значение, колкото и сложно да е, има начин да се разреши по най-оптималния начин. Не се отказвам лесно. В един момент мечтата от просто на хартия стана реалност и младежки беше факт. Там намерих доста нови приятели и познати. По това време дори беше станало доста модерно да си част от екипа на младежки център. Помня, че в младежки център нямаше значение дали си Барби или Кен, или пък пепеляшка, а защо не извяра. Всички намираха общ език и не обединяваше една обща цел, идея или инициатива. Най-яркият ми спомен от всички инициативи, в които съм участвал, беше по организацията на първото събитие, което направихме на Братската, с всички инициативи, които бяха представени. Музиката и адски многото хора, които посетиха събитието. Накрая бях адски удовлетворен, реакцията на хората, които идваха, те зареждаше и ти даваше сила за нови предизвикателства след това. Истината е, че това време ми липсва адски много и благодаря на всички замесени. Светло. Спомням си две инициативи около създаването на младежкия център, които са белязали голяма част от младежките ми години и са повлияли много за бъдещето ми развитие. Една от тези инициативи беше "Ти избираш", ако не се лъжа, преди местните избори 2003 година, точно така. Тогава младежите направихме една среща с всеки един от кандидат-кметовете тогава и помолихме да ни направят по един списък с неща, които, ако станат кмет, биха направили за младежите в града. Младежки център беше едно от тези обещания и то се случи. И ето го вече на 20 години.
Друга инициатива бе базарът на свободното време. За първи път успяхме да съберем абсолютно всички организации, които се занимаваха с осмислене и оползотворяване на свободното време на младежите в града. Издавахме сборник, описващ всичко, с което може един подрастващ в град Севлиево да се занимава във времето след училище. Нещо, което към този момент не беше правено никъде другаде в страната. Покрай всички тези инициативи аз се запознах с много хора от цялата страна, някои от които в последствие изключително много повлияха на професионалното ми развитие. Защо ви казвам всички тези неща? Защото за мен Младежки център не е просто една сграда или институция. За мен Младежки център са хората. Хората, които искат да се случи нещо повече от това да ходят на училище или да ходят на работа от 9 до 5. Хората, които могат да намерят в Младежки център място и среда, която ги подкрепя, която им позволява свободно да правят проби и грешки, да се учат един от друг и да бъдат активни граждани с позиция. Честити 20 години Младежки център! С пожеланието да не се оставяте на течението да ви носи. Предизвиквайте себе си и се развивайте. Заради вас и заради тези около вас. Поздрави и до скоро!